И здравейте, бизита! В ibizi.com се намирате, ако не знаете. Да знаете, че днес ще ви споделим една тайна за Гердана Гизинова Кезетова. Просто и е така. И ще разберем къде живее, колко подаръци от ФМВ има и колко фен срещи е имала. И, ела насам, къде ходиш, концентрирай се. И ще видим бизита, каква е къщата. Ще ви изненада, защото е само една стая. Добре, ще се видим там. Здравейте! Заповядайте в моят дом. Така, както виждате, аз живея в една стая, другата стая гледайте. Така, както виждате, най-прекрасната и модерна врата, като за мен имам си огледало, всичко може да си видите, е тук. Така, да продължим. Това е моето легло, където спя, най-прекрасното, нищо чувито с пъртана глупост. Ето това е моето бюро, което е много шарено и тук се правят неща глупости. Там. Сега ще ви покажа. Добре ли си с очите? Да, добре съм правя, така си ми. Ще ви покажа моята колекция от подаръчета от ФНВ. Така, първото е ето това голямото, което е от Жоро Интунов. Точно, Интунов. Жоро Интунов. Правилно вратата е Жоро Интунов. Така. Знам, но той беше ми я хвърлил просто така през терасата. Аз съм на първия етаж. Обикновено всички трябва да знаят. Следващия подарък е от една малка Дария. Дария. Не Дария, а Дария. Ударението на Д. Така. След това тя е едно малко съществено ангелче, което е много добро. Ето тук отзад пише голяма фенка съм ти, Гери, обичам те. Да. Така, ето тук пише Дария. Това е от себе си, защото аз съм си голяма фенка. И ако знаете компанията, веднага отивайте, добре, че ми платиха, отивайте веднага да... Те ми подариха, но аз си го направих. Ibiza, отивайте да си купувате. Ето кой, дайте го написах. ibiza.com прасета. Аз съм голяма фенка на Ibiza и затова си го направих. Ето както може да видите. Ibiza! И те ми го подариха. След това започвам с най-голямата ми фенка, която ми е най-добра приятелка. НДП. Best friend forever. Така. Имам ето това, което малко е изчупено ухото. Ето, много яко, обаче ще си го пазя, ето тук си го слагам. След това имаме този камък. Имаме ето този камък, който е подарък. Каквото ми падна. Така, върнах съм. Следващия подарък от тази НДП Best Friend Forever е ето тази картичка, която е арчо на нея, който ме познава, знае, че арчо някои са... някой пръснал в парфюм. И... Към мен снимай, моля. Тази картичка е от НДП ми. Ето Г плюс Д е равно на ГД. На пътведи ключик. Ама този парфюм много засмърдя. Кой го е пръснал? Така, аромата се махна. Да, и това е всичко от мен. Ако искате още
ще видя. Включат се някъде. Ето пак, последвайте ме за Ibiza. Последвайте ibiza.com.praseta. Слей! Тут. Крива! Слей! И здравейте, бищета! Разгледахте спалнята и по-скоро къщата на Гергана, на Генчонова, забравих името, която е с изкуствена перука. Замислете се по тези въпроси и ги пишете долу в коментарите, каквото ви е било странно. И адиос!